Здравейте, аз съм Шарухекс и както виждате днес играме Slime Rancher и така. Знаете какво стана предния път? Те с чунчурики... Момент. А в каквото ще направя? Така. Тия да ги пребера. Така. И да вляза... Опа! Аз ги изхвърлих. Оф, то пък стана сутринта, да. Много бързо мина това време. То беше станало почти сутрин, аз тогава си лягам. Еми, какво да се прави? Така. Дайте тези да ги нахраним момент. Ти трябва да ги разкарам от тук. Трябва да си върна кокошчиците. Вие ми казахте какво да правя с тия кокошчици, мале. Ужас. Така. Здравейте, грамади. Вие какво правите, бе? Нищо, висите си добре. Давайте сега да ходим по-натам. Искам да събера храна от някъде. Ето тук, добре. Не, пичове, не ми! Брат, защо я изяде, бе? Прасе такова. Не! Остави за мене това. Добре. Така, искам храната. Всичката храна. Слаймове неща. Охама, пак ги поглъщам. Ужас, така. Още храна. Тук не е готова. Пиленца! О, пиленца! Добре, това ми трябва. Тук имаме плорт, супер. What? Каква е тази кутия? Добре, това може ли да се щупи по някакъв начин? What? Ама и сега ще разбереме момент. Да вземе тия плодове. Айде бе. Така. И тази кутия идва с мене. Сега ще видим каква е. Дали може нещо да се вземе от нея или не. Значи, ще оставим ето тук. Тия портове ще ги продам. Опа, нямаме пари обаче. Добре да ги нахраним тези с маници. Едно, две, три, четири, пет за всички. Ох, брат, не ме би! Колко сте малки, толкова сте опасни! Така. Добре. Така, дайте сега да ги продам тез. Колко ще вземам от тях? Охо! Доста, добре. Имаме да направим още една ферма и такава. За моркови. Нея ще я направим ето там обаче. Колкото и неприятно да ми е, трябва да я направя тук. Има твърде малко места според мен. Така, правим градината. Момент. Ето така. Сега да нахраним тез големите. Ето така. Чикадуто ще го оставя. Момент. Ела тук, ма френд, оставаш тук. О, плорчета! Оле, мале, плортовете ми! Ела бе. Тези другите плортчета изчезнаха? Или то нямаше други, имаше бе? Ох. Тези обаче трябва да ги хвърля. Оле, мале, абе, ма френд. Как си дошъл до тук, бе? Я, оставай тук. Добре, няма други дето се разхождат, нали? Да не ми изядат кокошчетата, ей. Тук е, тя е бахти малката кокошчица. Айде, бабай. Продаваме. Вие можете ли да ядете отново? О, нов ачивмент! What? А да, чайте, то не е такова. Вау! Това порасна? И така ще оста... Вау! Не знаех, че тези могат да пораснат. Готино. Да, но сега имаме проблем. Свърши ми храната. Тост пич! Прескочи! Това, мале, трябва да го апгрейдна! Тези като пораснат, прескача това. Ужас!
Опа. Имам пого фрут. Дайте да нахраним слаймовете с пастия. Това какво е? Is it possible please square the falling for a toby slime? Какво са това бе, я? Чакайте. Да, това не мога да се вкара. Трябва ми от тия или от другите моменти, имам ли? Дайте да взема едно от тези. Да видя какво мога да направя с тях. Значи, праскаме го вътре и... едно от 7 може би ще ми даде... Ако дам такива, ще ми даде такова. Аха, може би е така, предполагам. Добре. Ей, слабчета, не плачкайте, сега ще ви дам храна. Ето. Бебета такива. Така. Ето, яш. Яш, беби. Яш. Така, ай сега да ви върна. Опа, малко ви разплёках, ама какво да се прави. Ето така. Сега да продам портовете. Оф, имаме проблем. Няма да ми стигнат парите. Да, ужас. Това за да се отвори на тука струва 1700. Еле, не! Върни се! Пари ми трябват. Ужас, нямаме пари. А, чакайте. Това ако го щупя. Оу, мъни, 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 мъни. Как да ги взема, бе? А, дароха ми ги, добре, 200. Това за да го апгрейдна, ми трябва... Ернет. Това може би трябва да го купя. Имаме аутофидър, имаме плод колектор. Оу, добре. Еми, значи ще сложим това. Трябва да ми обаче повече пари. Да побързаме. Може би ще играя без да снимам, за да мога малко да се поразвия. О, с звънче. Защо не мога да те взема? Какво си ти? Какво ти е по-различното? Изчезна. Разплёка се в нищото. Ужас. Така. Моркови. Добре, супер, връщаме се. Мисля, че това ще бъде достатъчно, колкото разсъберем 400 от портове. Да се надяваме, иначе... Не знам, трябва да правим нещо друго. Така. Айде, ма френдс, я ще. Я ще те знам, че искате да ядете. Не искате. Оф. Да ви се не види... Затова ли си хвърлих плодовете? Папа, чакайте, че вие сте опасни. Пого фрутс, ето! Вие поне знам, че сте гладни със сигурност. Леле, те са побеснели сламчета. Опа, грешка, ма френд, ела тука. Тези сериозно искат да ме убият. Мама мия! Ох, бързо. Ф, 369, мале, парите не ми достигат. Ела тука, морков. Често казвам, вече имам храна, така че... Само трябва тези пичове да ядат. Яще, яще. Оле, мале, дебилаци! Вие сте опасни!
Трябва да внимавам с вас. Ела бе, маник. Пинкпорт. Имаме 4. Ще стигнат ли 4? Добре бе, стигнаха. Добре, дайте това да го затваряме. Айде. Ернет. О, тупа, 425 било. Але, ужас. Пак не ми стигат пари. Полуфрут. Сериозно, вземи полуфрут. А! Яш! Айде бе! Яш, защото ще ти го взема! Не! Добре, правете го, каквото искате това полуфрут. Аз трябва обаче да нахраня другите слаймове. Така, тук ама има много намръщени. Я. Ето. Така. Добре, повече не ми трябва, връщам се. Те ще ги изхвърля. За жалост. Не ми е приятно да хвърлям слаймове, но... когато са толкова много и се размножават, просто не ми трябва. Така. Време е това да го апгрейднеме нещо. Ето така, вече няма излизане. Освен това... ще трябва да ги апгрейдна всичките с... нали, с едно от тия. Като няма да е зле да сложиме плод колектора, възможно най-скоро, и аутофидера. Тези две неща може би ще ми бъдат най-важни. Така, тук морковите не са готови, което е малък проблем. Аз трябва сега тия малките мога да ги разкарам и да оставя само големите тук. Опа. Ето така. Тези мъничките, не мисля, че ще е проблем да седат при останалите. Дори да е проблем най-много да ги изядат, ама голяма работа. Така, имаме един полуфрут. Някой да хапне. Избийте се! Бум! Така. Ами... жалко, че нямаме... знаете ли какво? Аз често казано, мисля да си поддържам само едните. Нали, така ще станат по-бавно нещата, но ще бъдат много по-лесни. Ако реално си поддържам само две клетки. Така, давам ви на вас тия моркови. Ето това си яде. И сега ще прасне ей това нещо. И ето това. Което са две много скъпи неща. Вижте, от 32 на 57. И това нещо също е много скъпо. Та, реално, опа, и това сега ще даде, добре. Виждате, и като цяло, ако си поддържам само и такива, дето са по-скъпи, или, абе, като цяло дето произвеждат по-скъпи неща, ще бъде по-лесно, защото аз в момента си дам храната за някой от тия тука маници, които не ми дават почти никаква печалба. И даже понякога излизат от клетките и ми ядат. Е като тоя ми е изял кокошката. Как да не го набия в момента, ми кажи. Изчезвайте. Просто изчезвайте. Вие ми изялахте продукцията. Вие срам нямате. Изчезвай. Дебилаче, вижте. Да направим един аутофидър. 20 морко, аз даже нямам място за морко и вече смятайте. Така. И тук просто да сложа рок слаймовете и... да ги храня. Ето сега може би ще пораснат или не. Все ми е тая, но... морковите ми свърчиха. Още са малки, вече искат да ме убият. А, колко сладко. Така, 230. Леле, те сколко са пораснали. Ужас. Така, дайте тези да ги нахраниме. Мисля, че те ми дразнат живота като цяло. Ох, вижте ги как скачат. Ох, това не е ли изрудско?
10 порта, еми от 10 от 15 е добре. Така, може да напуснете живота ми завинаги. За жалост. Опа. 314. Опа. Да ви дам и на вас. Вас ви храня много често, нали? Виждате колко ви обичкам. Така. Айде, аз ма френд. Така. Дайте да дам и на вас. Оу! Бро! Без да ме биеш, плиз! Мале, те си искат да ме унищожат. Така. Изядоха ли си го? Добре, не са го изяли, но ще го изядат все някога. 380. Само ако го хапнат, че имам достатъчно пари. Я, гладен ли сте? Аз тук ще ви храних, но все пак да ви попитам отново. Ноп, вече не са гладни тези. Добре, тук обаче виждам доста намръщени физиономии. Те си ги нахраних. Охо! Добре. Тези скоро трябва да произведат при следващото... А, не, не е сега, добре. Така. Ето, така вече имам 500. И вече съвсем спокойно мога да сложа най-малкото един аутфидър. Който е много готино, защото... Ето, вече мога да слагам храна. И когато са гладни, просто да получават. Ето така, когато се занимавам само с тези, например, виждате, те дават много скъпи продукти, което е хубаво. И... Не чак толкова работа. А иначе трябва да храня другите, те много бързо гладнят някакви и дават много ефтина продукция и да, не е много готино. Е, сега пък се сменила офертата, така ли? Това ли да разбирам? Ето и тук има моркови. И тук мога да сложа един аутофидър. Единственият проблем в момента е, че трябва да сложа един плорт колектор, защото аз не ги знам кога ще ядат и трябва да ги следим. И да, хората, тук мисля да приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да видите, възможно най-скоро следващ епизод на Slime Rancher, може да харесате този клип, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!